Наставник е наетър Петко Петков. Предполагам си доволен от това, което се случи тук. Ами в общи линии полезна тренировка за нас, с изключение на първите 10-15 минути. Може би от пътуването, знаете, пътувахме преди мача непосредствено, все пак това са 2 часа и половина в автобуса. Малко така бяхме по-мудни, по-бавни и така противника ни превъзхождаше. След това постепенно с времето мисля, че така поизравнихме така играта и стана полезна контрола, защото доста хора взеха участие. Така имаха възможност да придобият игрови ритъм. Свърши ли работата, която искаше като треньор през тази седмица? Това сподели преди, след мача с ЦСКА 48. ЦСКА София, че ти е необходимо това време? Абсолютно. Както виждате, закъснели са процесите при нас. Ние имаме доста нови хора, които пристигнаха по време на първенството в движение. Избистряме състава. Това беше и причината днеска да дам възможност на всички играчи, нали, да имат такова игрово време на терена, да видим в какво състояние са. Мисля, че стана полезно. Въпреки така лошото време, терена издържа и стана така един приятен матч. Това ли е отбора, с който ще разполага Етър? Или е процеса по селекция отвор? Процесът е отворен, те първа, нали, оглеждаме играчи, така в движение се организираме. Разбира се, първенството тече. Още другия понеделник имаме много важен матч, като всеки един за нас. Така че опитваме се да изглеждаме все по-добре. А отбора започна ли да играе по-добре, аз съм сигурен, че ще почнем да печелим и повече точки. Споделих и по време на коментара си, че поне с тази игра и тези футболисти, които видяхме днес и старанието, което имаше и в миналия шампионатен матч, Етър не изглежда, но не му приляга да е в ролята на изпадаш. Така е, знаете. Поне с потенциала, който се ви... Знаете, че така позагубихме време, също така и доста удари получихме отстрани, знаете и ковида, и не на последно място някои съдийски отсъждания в последните матчове. Искам да ви кажа, че ние не сме се отказали и ще направим всичко възможно да печелиме точки и да се спасиме.